Честите постоянни комисии към обществото да се кандидат. По отношение на кворума за всяка една комисия, това по беше докладвано, че всяка от комисиите има съответния кворум, за да взема решение по предложените точки на дневния ред. Тоест, всяка комисия може да взема решение. По дневния ред имаме изпратен дневния ред за днешното заседание на съвместните комисии на Общинския съвет, като в първоначалния дневния ред е била предложена една точка. Докладна записка 339/23.12.2020 година, заедно с отражена 7/1.2021 година. И в последствие, преди провеждане на днешното заседание съвместно между комисиите, имаме постъпила и още една докладна, номер 20/14.1.2020 година на Крит Карчев, кмет на общината, относно условията и реда за провеждане, организиране, дистанционно провеждане, включно обсъждане на проекта на бюджет, отчета на касовото изпълнение на бюджета и поемане на общински дълг, условията на противоепидемичните мерки, съгласно член 63 от Закона за здравето. Предлагам да включим също тази точка, в дневния ред, като точка 2 от дневния ред. И след проведен разговор с господин Стамо Димитров преди време на днешното заседание, той има още едно предложение за включване на още една точка в дневния ред, като му давам думата на прави следващото предложение. Благодаря, господин председател. Аз предлагам като точка 3, да включим точка разни, в която да обсъдим цените на погребалните услуги в нашия град, тъй като постига информация, че за погребение на починали от COVID-19, цената за погребение е 1500 лева, с ясното съзнание, че ние определяме цените, но ние сме концеденти на гробищния парк и хубаво поне да изслушаме, да вземем решение евентуално, да изслушаме както какво налага тези високи цени за тази услуга. Благодаря. Благодаря. Тоест, предложението да проведем разговор. Да. След протучване на вижда точки в дневния ред, като точка 3 по отношение на сумите като цени за погребални услуги вследствие на заболяването, предизвикано от вируса COVID-19 в общата сфера. Предлагам за гласуване едно по едно предложенията. Като точка дневна от точка 2 в дневния ред, предлагам да бъде включена докладна записка номер 20/14.2021 година. Предупреждавам всеки от председателите на комисии да следи за членовете си как гласуват, тъй като после всяка една комисия по отделно ще прави самостоятелен протокол за гласуването си. Протоколист към комисията. Така че предложението да включва на точка 2 до плана 20, който е заедно да гласува. Против, въздържали се, няма. По предложението за включване като точка 3 във времена ред на предложението на Стамо Димитров в Общинска съвет на град за провеждане на разговор, дебат по отношение на цените на гребалните услуги от COVID-19, който е заедно да гласува. Против, въздържали се, няма.